И здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и ще ви покажа как да запомните да играете като сте начинаещи. Ме спомня в идеален world. Аз съм Зарит и да. Сега не знам че ли съм, да не съм ли. Сестра ми че заспива, ама не знам още. Сега загубиха беберона. И сега, ето вижте, сега първо дървото. Без дърва не може. Сега имаме малко вече преработени дъски и си правим един крафтинг тейбъл. След този крафтинг тейбъл, след като направим си правим малко пръчки. И вземаме и ако искате, не знам, може да си правите различни неща. Аз сега ще направя една брадва и ще започна да чука дървета. Защото с брадвата става по-бързо. О, пък диамантите да зарад и готово. Ето тук саплинг ще го взема. Тук имам доста дървета. Тоест близо до мен, не съвсем до мен, ама да се събираме дърво. Около 12-13, 14 блокчета, 12. Най-малко. И се събирам по-бързо, защото имам определено време, в което мога да снимам. Ще събера и дърво. Спирам с дървото. Тук ще ми е предостатъчно. И да. След като се направите краве. И това си правите един меч. И отивате да убиете, ако има близо. Както при мен има една крава и една кукушка. Кукушката е леста, а кравата не чак толкова се чака, че кликнах. Който не иска да убива овце за да се прави легова, има ножици. И тя точно до тая дупката сърца. И като го правите с ръчи храна и се правите кирка. И с помощта на тая кирка ще си изкопаете камък. Да. Ще бъде малко. Не толкова скъсно, малко късно. Сит. Той ще ги взема за прозорци. Ще изкопая да си направя прозорци. Тук близо до вода. Тук някъде. И да. И за тези, които не знаят, ще кажа, в първия клип се обърках. За тези, които не знаят, каналът ми се казва Зарит. Втора вода, скоро ще мога да се направя го. Само да се усъплям, че без да иска го поставих. И сега на секунда да видя, има ли другата овца. Ето там има овца. Ето взема малко живот. Ето тук е живота, тук е
храната. Тук е вода, защото аз не пипнах. И сега бързо ще да правя легло. Ало. Голям трибуна. Легло. Играта му прави. Ето. Въглища. Въглищата са едно много важно нещо. Може да се купите и с камена и с така кирка. Три въглища ми е достатъчно. Само сега малко кабък. От страни. Тук ще ми бъде къщата. Че е малко и зато и плаче. И да, така. Сега като се направя къщата и се направя хубава. Да, ще приключи епизода. Крафтинг тейбъла. Една печка. Не също. Ето легло, да, забравих. Ето легло, трябваше. Крафтинг тейбъл. Ох, и сега. Да, така. Не мога да спя. Тук можех чак да съм някакъв бък. Няма буквалния смисъл. Ето врати. Всичко се прави. Не всичко, ама... Не, моят да се прави така. Супер, така ми е отворена. Ще направя колко чест. Два честа бе. Да. Ще го разширя малко още. Там. Стане хубава каштурката. И да. Тук слагам двата честа. Бум. Сега се оставям нещата. Ще има втори епизод. Може би. Тук няма да снимам като цялата world. Всичко може да е нали. Да, това ще бъде от мен. Една секунда. Не те правила. Да, тук. Тут къде беше?
контролі. Нема так номера. І все доспіло. І да, това ще бъде мен днеска. И чао. И ето съм променил. Сега ще го оправя. Чао.